правим много избори в живота си, малки и големи, правилни или грешни, всеки ден, всяка минута, осъзнати или не. Здравейте, драги гости, мили наши родители и скъпи приятели! Благодарим ви, че сте тук. Щастливи сме, че споделяме този ден с хората, които ценим най-много. Това сте вие. И наистина много, много се вълнуваме. Направих другия си голям избор – Теб, Пламене, с който ще създадем една наша мини-вселена, наше семейство, наши правила, наши ценности. Избрах именно Теб, защото ти си това, което съм искала да усещам до себе си, силният и борещият се за по-добро, приемащият, любящият в огромни дози, грижовният. Избирам, приемам, споделям и обичам Теб за цял живот. Любов моя! Живота е пътуване, изпълнено с най-различни чувства. И ние в момента се чувстваме много развълнувани. Чувстваме щастие, тъга. Всеки от нас често чувства, че нещо му липсва. Чувстваме и търсим. Търсим утеха, търсим красотата, търсим успеха, търсим разбирането, търсим щастието, търсим и смисъла. Днес съм тук пред вас, защото аз спрях да търся. Защото намерих подкрепата, намерих разбирането, намерих приятелството, намерих любовта, намерих теб, Даяна. Защото искам да изживеем остатъка от това пътуване живот заедно, ако ти ми позволиш.